Сега ще загубим един скъп приятел. Той много ще ни липсва. С Богом живот. Ай, скачай, бе, Яшо, стига се бавил. Бах, кой е? Човек, само че... Я си говори... Спокойно, пак си завържете си дружно. Давай, пусни се спокойно, Яшо. Не се притесняй. Само че... Супермен, to the rescue! Я си го върши около врата, бе. И се пусни. А? Вържи си го около врата, това въжей си го и се пусни. Не мога да разбера какво нещо. Абе, пусни се от трапа, бе. Спокойно пусни се. Така. Покажи знака на металите, бе, Яшо. Покажи знака на металите. Отказва да съдейства. Сега ще му отрежем въжето. Дай ми ножа, бе, Пешо. Сега. Не, бе, гледай си случка. Сега ще брат ти умира човек. Дави се от заря, трябва да го спасиш. Ей, това е братската любов. Това Хайл Хитлер ли е? I believe I can fly. Е, тук вече ще спрем. Почна да пее. Направо като котва седно сме хвърлили отзад. Като спря. Спрям ли ви много? Не, бе, не, хич. Е, тук тези балони... Тюлен тук е. Да не съм ли се влачи. Като котва викаш, а? Ама аз не съм малки, ба. Не си.